Аз живея на Макс, но не с простотия, а пушене, цигари, глупости и разни тъпоти, а на Макс с, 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 с нещата, които обичам да работя и да правя. Така че много мога да говоря. Подкаста ще е 5 часа, според мен. Човек, моля те, идвай да водиш канала, че ти си на толкова нива по-талантлива, по-добра че... от всички други човека. Да? Някой като ми каже, ама ти как? Ето така. Искаш и нещо го правиш. И това с интересите ти истории. Просто не спира, разбираш. Аз викам, а, чея любопитна, не боксиорка от Африка, супер, Пам yeah, бам, пам, за затвор! Хората не знаят, но Катастрофа. неща за мен. Да, време време ги повтарям, но има толкова неща, които мога да научат хората от мене. А от това, че съм оцеляла първо на расистска основа, първо, второ, здраво, здравословно. Аз не съм спирал да си чупа пръсти, ръце. Това ми е чупано. 23 гипса имам. Краката, ръцете, глезните по пет пъти. Какво ли не? Много неща. ние сме абонати в Пирога. Всички там са ми приятели. Като ме вият, заповядай. Само да си Те добре. се усмихват. Да, всички. Значи, като напишат да, Доктори е толкова излизат. Имам доктора за всичко. <същ> всичко. И те са ми приятели доктори. Дрости ти. ти до... А си с един доктор за малко, че ми трябва. Кога правиш Как? Част от семейството, нали? Те са редовна база. Да, ти каза, на смя го говорим. Мама. Добре, бе, дори за расизъм говорим. Да. Как? Когато Кое? ти си въплъщение на. на... Това беше преди сега, не. На добрината и на хубавата енергия. Ти като виеш някой, ти не знаеш колко е добър фумет, в момента, в който не си отвори устата и не почне да разкаже нали, за живота си. Само, защото си по-тъмничка. Тук в България. В България? Ей, ето вчера... О, не, не става нещо. Къде ми, издава задава въпроса сега, като дойдох? А, Чак, само да отворя Давай. тази тема. Значи, това на расизма беше, като бяхме по-малки. Сега не е така. Сега имаме много а, различни, много мулати, нали, като мене певци, атлети, танцьори, Има, да, и, да, да. по се, се налагат, Примерно Реми, моят приятел танцор. Реми. Как... Той е Реми. Реми, точно така. поликаймо, да, да. Тя ми е приятелка. прея, примерно. Те са много хора, са баскетболистки. Имам една приятелка Естер. Те са микс като нас, разбираш ли? А, О, Фредо Торес. Той така. лека атлетика Дейзи са. Тя, примерно, тя ми е приятелка. Те са мулати. Всичките и те сме, нали, семейство. Така че в момента това различното се налага и хората го уважават в България, но преди беше зле. О, явиш! О, о, о! о. О, че много. ти кажа, един авер ходи на сватбено пътешествие в Кения. И там е така са го сочили, нали? Като ходи по... не в столицата ли, по някъде по в крайен квартал и крещили кенийци. А, мазунго. Му, му каза, защото било думата за чужденец. А, мазунго. А, мазунго. А, мазунго. А, мазунго. И го сочат така. А, е, в Нигерия така. А, white А, не, оньоча. Ониоча, значи бял. И, а ние сме също ониоча, нищо, че съм микс. И хуй ми, хуй ми. Ониоча, ониоча, ониоча. Ама е, е, е. верско ли е такова? Чакай, извинявай, излъгахте. Ониоча е бял ти, а на мен ми викат оибо. Оибо. значи микс. Да. Да, Оибо, и аз. О, ме, а това значи, че баща чернокош, майка бяла. Оибо. О... о... Ама с хубаво ли? С, с, с хубаво, каст. да. Оньоча значи, че си ти бял. Защото тук не е било с хубаво, като си бяла. Да, не, те. че в Африка е с хубаво. В Африка е ето така са. Ако дойдеш на гости. Да, ма да. тук не. Бързо прекъсване на разговора ми с Джоана Нуамеруе само и само, за да ви напомня да се абонирате за моя канал, да цъкнете един сабскрайб, т.е. да цъкнете една камбанка, за да може моите видеа да ви излизат първи хора. Разберете, това е начинът аз да не само да продължа да съществувам, тук така да а, това, което правя да достига до повече хора и ви гарантирам, че ако вие ме наградите с нещо подобно, аз ви го връщам директно с по-голямо качество и с по-голямо количество на това, което върша. Благодаря ви и между другото допълвам, разбира се, Клуб Плъв включва и ексклюзивно съдържание към всяко видео. Вижте някои от тайните неща, които си казахме с Джоана, които вие няма да чуете, само защото не сте в Клуб Плъв. Първо има убийци. Защо? Защото ти от малък си му казвал, не, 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 не. Не си го порождявал, разбираш, не си му помагал. Аз, като бях в училище, учителките ме молеха да за да може децата да не им отговарят. Тази народопсихология ни е някакси обгърнала, нали? Да. На изречението, а бе, ти на мен ще ми кажеш? Да, аз искам ти да ми кажеш, по принцип. Поправете ако сгръша за да стана по-добра. И какво изпита в бърнаута, понеже мисля, че всеки е а, ами, имал... Ами, че изпитах... Как така ще е българ? Какът българите са бели? С коментари чета аз? Та и аз пиша... А, смятай. Познавам uh, Джера Батор Антонио Бандерас, познавам Жан-Клод Ван Дам, познавам... Имаш ли им телефоните? Отивам аз, не ти как, че една полочинка си обещах, че ще изям от миналата година, мисля. <сълът> Буквално от миналата. Да, не Януари месец, това ти е чита. ще така, защото викам всяко да в България, да едно място само си имам полочинки, хафвам си шоколадче, бананче, орехчета. Преди да ми я е даде моята приятка полочинката, един идва пред мене. Е сега, с нощи. Да. О, не, не, вчера. Да, да, да. Пред мен. Аз се приемам от Америка. Никой не ме случи, никой не ме гледа, защото все пак съм младка различна. Там е пълно с всякакви хора. Точно. Големи до Точно. пета, малки допета до пета. Точно, да, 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 да. Кво казва този застава... Ганя? О! Ой, вика. О! Младка! Моля, господи, я с... аз сега ще се Аз се и си чакам. Почти не. Младка! Заклевам се. И аз, защото видях, че не е окей. Okay. Дали пиян, дали на друсън. Пик. Еее, не... Е, е, ма ти си младка. Това е пик ганя перформанс. Точно така. И аз само се викам. <laughs> да, така съм. Е, е, ма ти си чорокожа, ма ти си младка. Чакай, сега ще кажа. Вчера бях и аз една. И аз викам... Google Images, изтегли 100% им. бил с някоя циганка и бърка латката за циганка. 100%. Да, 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 да. Вика, ама че, бе, ти си, аз съм с яка, си ли, че бе, ми кажеш в мускулите, нещо ми виждаш А прем... ти си много якава, ти си младка, бе! Е, така го фури. Вика, урф. ти си му... Хора имаше там. Виж. И това е в моят квартал. Ама Извиш. това поне е верско. Ама чакай Верско, Ако първо гаджето ми беше там, ще, ще има бой. 100%. Това нямаше да е верско. Защото той тръгна много рязко и имаше неуважение. Но пак вика, е, извиня, извиня, извиня. Ма ама, те пипа. А, извиня, не мене, ами по така посяга. Е, извиня, извиня. Ама. Вика, мача, ти си младка, Ти си... Ей, добре изглеждаш. А е бил? Как хубави обувки, е така. Хубави обувки. Ето неадекватно. Това казвам, не адекватно. Това Пиян ли беше? Поред мен беше и на пияни на нещо, но щом вече почна да се извинява по така да... Аре, аз тръгвам. Ма ти си молатка, ей, но... Абе, не знам. И аз това бях вчера, сега Супер Супер съематък... И е така говори. Супер кринче това. И аз викам, Боже, Господи, аз вчера бях в Америка, никой нищо, но Аз нямам проблем с тези неща, защото съм свикнала да ме спира, да ме сочат тук, но бях забравила какво е в Америка, нали? Не, не, го, не, го, не го гледам. А, добре, като беше по-малка, кои са най-отличителните моменти не, на. Не беше окей. Okay. Расизъм. Не беше окей. Okay. Много сочене, много, а, много обиди в училище, детските градини, а, в спорта. Имала съм случаи треньорки да ме гимнастичка, като бях да ме, да ме бутат в другия ъгъл. Примерно, правя един елемент. Дигам си кърка, примерно, ти го елемент. А ти си гимнастичка. Диша, е си гимнастичка. Е, Дигам си кръка зад врата, примерно. Да. И това е едно от упражненията, което трябва да направим. И аз го научих веднага и го направих. И треньорката вика, и аз искам, вижте как си коя беше там, не помна правя го и тяка, браво, Джоана. След малко идва друго момиче, прай го много зле. Даже не си залепя кръка, примерно, до главата, както трябва. Да. Викна цялата зала. Браво, лате да я видите! И аз от малка. И, бри, виждам, че прави разлика. И аз прибирам вкъщи и показвам на мама. Вика, мамо, това така се прави. Тя не каза, че не го правя добре, а другото го направи по-зле, защо. Мене, нали, не ме поздрави, примерно. От малка, представи си. И мама вика, спокойно, мама. Мама веднага се усети, според мен, какво е било. Веднага, веднага винаги, Джоана, че черното пате, се там! Отивай там, наказана там! Винаги! Черното пате, Джоана се! Ето за това съм различна. Ето за това, кой каквото иска да прави. Ма ти какво смислиш, аз си ти преносът, след време ще напишеме книга, откъде сме тръгнали, до къде сме стигнали. Какво Ми дано да имам причина. Защо да нямаш причина? Не, сигурно. Така се казва. Така е, така е, да.